Така, днешния улов, да видим с какво е приключил. Добър. Драги зрители, 4%. Пиши съм, трябва да съм кофта. Да. Не кофта. Ели го пъна. Ето. Не. Ей така. Ма не мога да те снимам. Легни, бе. Ето виж. Погледнете насам, ако обичате. Насам. Трябва някой снимче са. Много съм доволен тази добра риба. Около 4 кг са тлустолопчета. 2 годишни. Добре охранени.